Здравейте с новините на телевизия Европа в 10. Аз съм Камелия Стоянова. Започваме с международните теми. Най-малко 123-ма загинаха, повече от 80 бяха ранени при пожар на петролен танкер в Пакистан. За това съобщиха властите в Исламабад, цитирани от Reuters. Цистерната се е възпламенила в близост до град Бахавалпур, провинция Пенджаб, съобщи ТАС. Според съобщението, превозното средство се е преобърнало на шосе, докато се е опитвало да направи остър завой. Около танкера са се събрали хора, за да събират изтеклото гориво. По първоначални данни, пожарът е лумнал от горяща цигара в близост до разлетия петрол. Огънят е унищожил десетки автомобили и мотоциклети. След 2 часа работа на огнеборците, пожарът е локализиран, но пътя остава затворен за движение. Пътищата в Пакистан са известни с лошото си качество и опасното шофиране на местните, коментира BBC. Телата на 15 загинали бяха намерени под свлеклите се земни маси върху село Синмо в югоизточната китайска провинция Сачуан, предаде агенция Синхуа. Търсенето на оцелели продължава, но работата се осложнява поради труднодостъпния район на бедствието. Според спасителите все още има шанс да бъдат намерени живи хора под развалините. Властите в Китай потвърдиха смъртта на най-малко 24 души от свлачището в провинция Сачуан. Техните тела бяха намерени под свлеклите се земни маси в село Синмо. Повече от 3000 спасители продължават да претърсват района с обучени кучета и специална апаратура. Нивото на водата в реките и езерата е високо, поради факта, че почвата вече е много мокра и продължават да валят дъждове, е много вероятно да имаме още бедствия. Около 18 милиона кубически метра земя се свлякоха върху селцето Синмо, отбелязва Държавната информационна агенция Синхуа. В събота сутринта свлачището в Сачуан разруши най-малко 40 къщи. Предполага се, че повече от 109 души все още са затрупани по труините, съобщи Reuters. Към момента единствените намерени оцелели са двойка и двумесечното им бебе. Според местните власти, природното бедствие е било предизвикано от обилните дъждове през последните дни в много райони на Китай. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш изрази своите съболезнования към семействата на жертвите и заяви, че организацията е готова да предложи хуманитарна помощ на засегнатите. В Китай седмици наред валят летни дъждове, които причиниха наводнение и свлачища. Най-малко 11 души загинаха при експлозия в мина в Колумбия. Двама миньори все още са в неизвестност, предава агенция Reuters. Инцидентът е станал в петък в района Коконуба в провинция Кундинамарк. Тя се намира на около 90 км от столицата Богота. Властите съобщиха, че причината за взрива най-вероятно е изтичане на запалителния газ метан. Провинцията е известна с незаконния си въгледобив, а подобни инциденти не са редки, съобщава Reuters. Президентът на Франция Емануел Макрон обеща да играе активна роля в кампанията за приемането на нов глобален пакт за климата, който да защити човешкото право на чиста и здравословна околна среда. Това Макрон направи на конференция в Сорбоната в Париж, където се бяха събрали политици, юристи и активисти. Макрон се нагърби с тежката задача да продължи основния тласък, даден с приемането на Парижкото споразумение за климата, след като президентът Доналд Тръмп обяви, че изтегля Съединените щати от този пакт. Международни експерти, юристи и политици работят в Париж по проект за световен пакт за околната среда. С мотото «По-малко приказки и повече действия» идеята беше представена от Лоран Фабиос, председател на конференцията на ООН от 2015 година, на която бе сключено Парижкото споразумение. Това стана пред няколко стотин души в Сорбоната, сред които бившият генерален секретар на ООН Бан Ки Мун и бившият губернатор на Калифорния Арнолд Шварценегер. Юристи работят под текста на документа, който ще бъде връчен на френския президент Емануел Макрон. В началото на този месец, когато американският президент Доналд Тръмп обяви, че се оттегля, вашата реакция, господин президент, беше своевременна. Според мен това имаше огромно значение. Благодаря, че и днес сте тук. Макрон се нагърби с тежката задача да продължи основният тласък, даден с приемането на Парижкото споразумение за климата, след като президентът Тръмп обяви, че изтегля Съединените щати от пакта.
Не съм тук само за да дам реч, но и за да действам, както вие вече казахте. Работата трябва да продължи, за да имаме документ, с който да убедим нашите партньори и да работим заедно с ООН. Така целта е през септември вече да разполагаме с основата за Световен пакт за климата, който Франция да оглавява. Новият договор ще бъде предложен на ООН за одобрение и въвежда правно обвързващи задължения за страните, които го подпишат и се задължат да го изпълняват. Целта е документът да се превърне в международен пакт, който утвърждава основни принципи за околната среда, като замърсяваш, плащаш, достъпа до правосъдие, репарациите или принципа на предохранителни мерки. Инициаторите на този текст искат той да е задължителен и по него да могат да бъдат съдени държави. Албанските граждани гласуват днес на предсрочни парламентарни избори. Според социологическите проучвания, фаворит за поста са настоящите управляващи от Социалистическата партия на министър-председателят Еди Рама. Близо 3 милиона и половина албанци ще могат да упражнят гласа си. Урните отварят в 7 часа сутринта местно време и затварят в 19. Повече от 300 международни наблюдатели ще присъстват на изборния процес в страната. Около 6000 полицейски служители ще следят реда по време на изборите. Според резултатите от последните сондажи, социалистите са подкрепени от 52% от гражданите, докато опозиционната демократическа партия на Албания от 43%. Централната избирателна комисия на страната е допуснала до изборите кандидати от 18 партии и коалиции. Те трябва да формират 140 местен парламент. Премиерът Еди Рама се надява на чиста победа без нуждата от формиране на коалиция. Основен фокус в кампанията на неговите социалисти са преговорите за влизането на страната в Европейския съюз. Британският парламент беше ударен от кибератака в събота, в която хакерите са се опитали да получат достъп до имейл акаунти, съобщиха политици и официални представители, цитирани от BBC. Това се случва малко повече от месец след атаката с вируса WannaCry, засегнала системата за здравеопазване в страната. Крис Ренард, член на Либералната демократическа партия в Камерата на лордовете, пръв обърна внимание на проблема, използвайки Twitter. Там той обяви: кибератака в Уестминстър, парламентарните имейли може да не работят. Разпратете спешни съобщения за проблема. Говорител на Камерата на общините потвърди за неупълномощени опити за проникване в имейл акаунтите, като експерти по киберсигурност веднага са започнали работа по обезопасяването на системите. BBC допълва, че депутатите не са могли временно да изпращат имейли от Уестминстър заради стъпките, предприети за решаването на проблема. Министърът на търговията Лиам Фокс заяви, че кибератаката не е изненадваща и трябва да се действа като при заплаха срещу националната сигурност. Европредседателството на България ще е исторически шанс да се докажем като фактор в Европейския съюз. Половин година страната ни ще е в центъра на събитията, затова в Брюксел стартира и обучение на представители на почти всички наши министерства. Няма да се залага на теория, а на практическо обучение от лектори, които са били част от предишни председателства. Новината съобщи евродепутатът Андрей Новаков в предаването на Телевизия Европа ексклузивно. Започва процедура по обучение на държавни служители за предстоящото европейско председателство на България, съобщи депутатът от ГЕРБ ЕНП Андрей Новаков. Той подчерта, че в периода на председателството на страната ни ще се вземат ключови за Съюза решения, като следващата многогодишна финансова рамка и въобще визията на Европейския съюз след 2020 година. А това изисква добре подготвени кадри. Поканили сме лектори от председателства, които минаха съвсем наскоро. Така че да им кажат на практика с какви проблеми са се сблъсквали и как са ги решили. Имам големи очаквания. Има представители на почти всички министерства от България и се очаква това да са хората, върху които ще падне председателството, когато става въпрос за изготвяне на национални позиции. Само в Европейския парламент ще минат повече от 130 доклада по време на нашето председателство. Трябват ни наистина подготвени хора, които ще помогнат България да се представи на ниво. Следващата голяма цел пред евродепутатите е общи приходи на Съюза. Така че да не се налага държавите членки да плащат вноски. Но така както еврото е отнело десетилетия, за да бъде въведено и е дошъл в момент, в който Европейския съюз е имал нужда от нещо такова, може би следващото голямо нещо ще го изиска самата обстановка. Тогава, когато хората кажат, ние изискваме повече от Европейския съюз. И освен обща селскостопанска политика, искаме да има
обща политика по образованието и диплома получена в България, да не се налага да я превеждаш и лицензираш, ако искаш да учиш, да работиш в Финландия, например, или в Германия. Така че това са все големи теми, които предстои да се занимаем тук. Андрей Новаков посочи още, че отличното представяне на Мария Габриел по време на изслушването и за еврокомисар е огромен плюс и още една възможност България да затвърди позицията си на стабилен фактор сред останалите държави, членки на Европейския съюз. Още теми от страната и света вижте в новините в 10:30. Приятен ден!